Здрасти, аз съм Андрей и днес ще правим мартини коктейл. Мартини е най-популярен в Италия, после в Австралия и после United Kingdom. Аз знам това от Google Trends. Ако вие не знаете как да използвате Google Trends, моля да учите, защото е много интересно. Имаме нужда от една голяма чаша след, една филийка от една лимон и мартини, разбира се, и джин. И сега ще вземе една купа. Вие виждате хляб в хладилник, защото не знаете, когато имате нужда в нощта от хляб и на хляб. Така. И сега правиме първи сложиме мартини. Така. Сложих много и малко джин. И с една вилица така и без лед сложите в този кахар. Ще take out the lid. И може да сложите олив или малко лимон. И това е мартини коктейл. На здраве!